които гледат това видео, днес играем в... Какво беше IP-то, бе? В Cosmic Craft, Survival Games. И да, надявам се клипа да ви хареса. Записвам ли пак? Записвам. Сега след колко време почва това умрел? Двама човека трябва да влезнат. Сега вече са трима, защото двама да им капак и влезнат. Да, няма псуваме. Още един. Да, няма псуваме. Да, хора, до мен е Руди 2. Рудо, какво беше? Руди 2. Абе, кажи си. Руди 2, да, той може да снима в нашия канал. Ако иска или само при мамки. Само да участваш. Аре, по-бързо. Аз направо тръгвам на тама, няма да стане. Често ми мине. Чай се учи тук да почне. Не искаш да попаднеш. Виж, че не. Пак се трябва да бегам, защото съм умрел. 2, 1. Пак се. Сега на друг излизане. След 30 секунди има да се спасяваш. После трябва да се намери уреди. Пак сега къде влезем? Влез тук. Това умрел. Ти... играл ли си това мап? Да. Ще кажеш ли къде си чествате? Я казвай къде си чествате. Като се нагоре. Ма по-бързо, аре, паце. Тук има ли чест? О, паце. Диве, се зубе. Кембар. Ще ми едновец. Да ви е... Опа, чакай, че... Ей, ти не псувай. Се зубе. Къде е кембар? Назад е. Тук е кембар. Тук няма чест. Няма нищо. Не са ограбили. Ограбили си. Кембар. Дай повече да говорим и да не се лигарим. Добре. Чест. Ние ще играем в Cosmic, Gameplay. Много се върви, аз направих в Buttercraft ревю. Това не беше първият клип. Добре. Канал е Off с The Dark Wolf, ако не знаете. Ако някой пичага не знае. Добре, ако такова... Паце! Кой е това, бе? Паце, трябва ми една пръчка и ставам непобедим. Честен! Абе, ще таймат меч. О, май гад! О, май гад! Сега гледаш дъма меч и гледам дъма меч, верно. О, май гад! Само вика, сега гледаш дъма меч и гледам верно вътре дъма меч. Значи, заглавието на това ще бъде... Двете златни ябълки. Задни ябълки. Там нямаше златни. Имаше, бе! Абе, какво ти пука? Виж, какъв съм тук мога да играем от PvP. Паца как... О, боже, какъв съм умрел. Трябва ми една пръчица. За какво ми пръчка? Бе, това е равно. Вкарвам тук. Какво има? Стъпим, че умрем. Че не стане ли лошо? Кембар. Гледай само. Често е, така. Видей го, бе, паца. Пати, умрем. Може да заспи. Да, много се Я ще втуме. О, помбалей кик едно мати бук. Откъде се връща? Има стуме. Откъде, бе? Дай бишка да ти тиче. Къде? Чакай. Ей, става. Да, хора, не толкова клип, че го кръстим просто късметлиите на ми живот. Ма ли хора, гледай само, викам, са тук има дъма меч, и гледам го, отварям тук на някакъв дъма меч. Не се твити ябълки, бе. Имаме късмет, бат. Имаме късмет топ път на PvP, там аз па на PvP. Тук трябва да има нещо така. Ой, това умрел тук, бе. Верно, знаеш? Кембар са откъде, не знам. Да, бе. Сериозно? Ти базикаш ли се? Ще си им тук. Умрел. Тук... ей! Кембар. Пак се обречен съм. От това за левото. Цивка ли?
Ще умрелите, бе. Къде бе, Кембър? Какво казах? Да не. Абе, пат са откъде изле? Аз съм гати умрели. Умрелите, помогнете, бе. Пати кембара. Аз ти казах, бе. Ти докара, бе, ти казах, като пати умрелите, умрели, бе. Кочи. Има чест. Ей. Какви са даже, бе? Гати са откъде излезна? Кембар, нека да отгоре нещо. Това е най-обратно клип. Първо намираме пакет, не са последните. Ми ще изчакаме до това. Айде паузираме докъде не е такова. Какво да паузираме, бе? Айде да си играем с мими. Няма да паузираме. Айде, Абе, тихо са. Абе, Биби! Ще се мъчим. Още 10 секунди точно боя. Мале, пат става, аз умирам, аз ви казвам. Аре, бе, пат сте, какво става? Ви сте вие? Къв сте ти, бе, умрели? Бегай, бе, пак! Бегай, бе! Ото умрели? Те уния друга. То няма пари. Ток. Пат. Умрели. Абе, не мога да седи, пат. Умрели. То сега ще умре, аз ти казвам. Бито от другия! Кой, то ти ли? Ей, аз умрели. Гледай го, тия са тим, бе! Ма тия са тим! Да. Ма то не е честно, бе! По-такива... Това съм аз на ред. Да, ще играе Рули 2. Бати умрел. Като цигли, доле. Кембар, нали знаеш как се игра, бе? Ти ми на други. Тук са в игра, бе! Пак какво правиш? Абе, давай, бе! Какво се дели? Тук има много хора. Ингейм! Ей! Беги, направо назад, или взимай чест. Абе, беги назад, няма никакъв чест. То малко го знам. Паце. Не, празни са. Да, бе. Да, то малко го знам на Исус. Първо. Абе, погледни на всеки случай. Не, бе! Тук гледа как няма чест. Мап не го знаеш. Това мап сигурно ще го знаеш. Добре. Не да го къвкем. И аз като тебе се заглеждах. Ей! Стай! Аре, бе, по-бързо това. На кое вече съм Абе, прием, бързо че ти ми ще... честа, бе. На neki пушари. И боя. Ей, паца, за какво? Ама това ми кажи за какво си използва. Това една част. Виж? Не може да се сложи, бе. И какво прави това? Сега след. Какво се прави това, бе? Ами малко точно ще беше сега. Не, да. Какво са? 6, 5, Приказка. 3, 2, 1. Какво е това, бе? Дава чести с неща. Там трябва да се дъще 10 секунди. И това не трябва да е закрито. Я такова, бе. Добре. Аз преди го фърлих. Да, бе. Я си ги извади с пържолите, бе, паце. За какво са ми? Извади ги, бе. Да взимай тази книга, за какво ти е това умрелото? Виж колко клипа, защото мога да приключвам. Не, бе. Мали 10 минути, аз ще го приключа, човек, извинявай. За какво те 10 минути? Значи, хора, това ще бъде от нас. Бога, да ви, че бяхте с нас. Мога, че бяхте този клип. Следващия клип.